от мен. Измъчваш ли се? Не, Деси ме измъчва. Деси, обарваш ме, престани. Ама това е работата на Пешо сега стига. Да, знам. Какво ми пеше, отричаш ли се обарваш с много хора? Не мога да бъда толкова. Много смогла. Той каза само. 6. Едно. Бях се подприяла. Кой къде се подпира? Аз на твоето място. Маги Иванова харесва ваша снимка. Какво всички Не, харесват беше, че тази лежи отвратителна снимка? Еми, именно де. Ма ти си по-настрани. Не ми е удобно така. Не знам на Петър какво му е удобно. Пешо, ходи да и стана. Спри, бе! Дразни то. Мен си ми удобно сам. Сега съжаляваш, че си се сприятелил с мен, нали? О, какво беше това? Деси ме оскуба. Тръкнал си в Куба. Не съм тръгнала в Куба. Тръкнал е Куба. Какъв стръкнал куп? Продължава. Продължава. Вижте, тук има очички на пчела. А те продължава ли да напи? Продължава. А тук има сърчице. Стани, ма. Къде? Ето тук Днес ще на ме видиш. цицата има сърчице. Показваш лъто. Сядай. Не, бас. Сядай. Ох! Сядай. Повече Сядай. слаза в една дискусия, Да се нямаше да виждаш. съм. Ето де. Стига, че ще падна. Вече до сега не падна ми. Гошо ще падне, ли? Коша ще падне. Гошо. Гошки. На кой му е Гошо? Не е моя. Мерси, бабе. Добре, хайде сега. Оф, това ме дразни. От тази страна. Какво е точно? Бритона. Евгений. Аз съм скарана с него. Какво ми пречи? Ма ние сме Не, бе, скарани. баба. Ми е то. О, материалистка. Ау. Извинявай. На... Шега, чакай. Игра си с гривната. Виж си какво е разтапящо. Искам. Ногти. Мен ме е гъда, другите не знам как ми става гъда. Други приятели. Е, така правят. Но те знаеш какво е яко. Да. Вече. Ало. Здравей. Здрасти. Здравей. Ооо, тук става химия. Къде? В училище. Химия и физика. Биология. География. За мен, защото съм ужасен човек. Абе, Пак ли трябва да почнем? Или изгледай другите клипчета и ще видиш говоря. Добре, чакай, не дей! Тъмън сме починали сега. Имам още 3 минути, издръж малко. Усещаш ли как прозвуча? Да. Искате ли пак да пъшкам? Не. Не. Хайде, гледай в камерата. Гледай в камерата. Там. Защо? Ми там гледам. Ще гледам в очите. Добре, гледай се в камерата. Дай паси камерата. Някой ми пише. Летящия холандец ми пише. Ау! Здравей. Ако искате видео, питайте тук. О, ще питам Миша какво мисли за мен. И аз я питах. Аз не я питах! Чао. Направи